Здравейте хора, аз съм Хикс, тип Хикс, топ гейм. Днес ще снимам на Happy Wheel. Happy Wheels, обърках се, няма да се създавам левели или да гледам левели. Просто ще си пусна плей демо, не ми се занимава. Я видим първото. Да кажем с този. Не, ще се смачка. Знаете ли какво? Си смена героя. Ето с колелцето. Да, който не знае, детето ми майни се казва Джими. А Джими не един път е умирал, когато аз карам. Дали ще се стане пак? Джими, къде ти е ръката? Ами тате, ти ми я щупи. Няма ти нищо. Главата ми. Плюс 18. Как го забучи. Кървава баня, хора. Плюс 18. Я сега. Бран, та-та-та-та-та-та. Джими, къде ти е другата ръка? Ами тате, тя не ми трябваше. Не мога да завърша така. Ресвен левел. Съжалявам, само разпалвам, а не съм много добре на Happy Wheel. Лико! Джими! Не дей татиното! Тати! Това също е в Пако Гейм, да кажа. Който не е видял. Сайта е Пако Гейм. Джими! Помогни на баща си! В 3 дена минавам един левел, хора. Наистина съм доста зле. Мраза Happy Wheel. Всъщност обичам Happy Wheel. Леко. Браво, Джими. Спаси баща си. Ще черпа вафличка. Оставих си парите вкъщи. Защо сега не ме спаси, бе? Няма да ти черпа нищо. Никакви вафли, никакви глупости. Забравих да ви кажа нещо. В едно бурканче съм написал екскурзия 2017. И там всеки ден, който ми дава парите ми за училище по 1 левче, влизат вътре буркан. Обикновен буркан. И вътре вкарвам по левче всеки ден. И това е банка, буркан банка или котешка банка. Виктори! И на края на годината си вадите паричките и си ги харчите с кеф. Това го мраза. Минавам към BMX рампата, хора. Много го мраза. Айде, 3 дена. Тук е времето да се пършкършим, сине. Лупинг! Виж ме как карам на задна гума. Не дей, тате, боли ме главата. Какво? Моля, това беше да косъм, Джими. Пази се, бе, татиното. Леле! Главата ми! Главата на Джими. Виктори! Все пак го рестартирах. И това го мразя. Това писете ми в коментарите как мога го мина. Просто не могат. Да, с това. Аз имах и предишен канал, който не знаем, но той беше много тъп. И ми забраниха просто да снимам. И така. Тук мапа се бъгна. Не! Скочи, бе! Това е много тъпо. Макар че съм стигал неговия финал. Съжалявам. Тука. Хайди. Това само да не е онова щата. Познах.
Това просто плюс 18. Ще го минем със сета удъртя. Не, няма да го минаваме това. Ок. Това е много яко. Наистина си е много яко. Тук изобщо не трябва да се бърза, защото наистина ще ви смачкат. Който не знае за Shadowhex, може да го потърси в YouTube. Тъй като Shadowhex ми е любимия в цял YouTube. А пък онзи къв беше Емил Кондрат, просто е най-големият тъпак според мен. Прави се много интересен, а е пълна нула. Макар че има доста абонати, харесвам го гордо, но не се обижите, хора. Всеки човек си има лично мнение. Не мога да оспорвам вашето. Ако вие си го харесвате. Това е положението. Не мога да направя нищо. И да, бих искал да се абонирате за Павел Колев, за мен и за Shadowhex. Понеже те са ми любими. Там горе има бомба, да знаете. Съжалявам. Айде, бе. Ето го, Викторито. Там е Викторито, много сме близо. Къската ми. Леко. Айде, бе, 3 дена минаваш, човек. Къде стигнах и ти реши да се самоубиеш? Трап-тап. Какво направи, човек? Днес снимах един много готин клип на една игра с коли, но беше по-дълъг от очакването и просто не го качих. Аз знам, че на компютъра имам YouTube също и там мога, ако си създам канал и просто се регистрирам, мога да снимам клиповете по-дълги от 15 минути. Но понеже моят канал има такъв вече канал, няма да си изтрия този канал с 8 абоната и доста клипчета. Отделям много време за моя канал. Просто, хора, не ми е много лесно да качвам всеки ден като Shadowhex или Павел Колев или нещо такова. Нямам време, хора. Но аз не си запълвам само времето. Наистина ми харесва да снимам клипове, тъй като обичам някой човек да ме гледа как играя и просто реших да направя канал. Аз преди имах канал, но бях качил сравнително по-малко клипове. И го изтрих, разбира се. Всъщност, просто не го бях изтрил. Просто не качвах клипове на него. Има го само за да мога на лайв чатовете да си пиша с хората. Но аз вече си имам канал. Хубаво име. И съм го мислил, да кажем, половин-един час. Просто се сетих. Предишната ми снимка беше на една буска. На Скания. Но си намерих хиксът в ZG. Той може би този клип беше просто за да кача нещо. Не знам. Давай да минаваме директно към това. Това просто не мога да го мина, хора. Пишете ми в коментарите колко съм зле на Happyware. Да знам изобщо дали закачвам повече на Happyware. Джими! Моето незаконно дете! Насам какво става? Главата ми!
И аз да минаваме директно към последното и това. О, и това е много тъпо. Поне според мен. Да. Я да покараме тук. И разбира се, просто ще падем много бързо. Няма надолу нищо. Знаех. Това ще бъде за този клип, хора. Мерси, че гледахте. Бъдете с мен. Това ще е всичко за днес. И чао, разбира се. И ще се видим, може би, утре. Чао.